От 1 януари 2024 година максималният осигурителен доход в България се увеличава на 3750 лева. От 1 юли всички пенсии, отпуснати до края на 2023 година, се осъвременяват с 11 на 100. От същата дата минималната пенсия за стаж и възраст става 580 лева, таванът на пенсиите се запазва на 3400 лева, но стига ли минималната пенсия на българите? Биляна Борисова е в пенсионерски клуб в Монтана и ще ни разкаже повече за това какво мислят възрастните хора около нея, които виждам вече на екрана тук в студиото. Биляна, здравей и честита нова година! Да е здрава! Здравей, честита нова година, всички да са здрави и щастливи. Ние се намираме в пенсионерския клуб в Монтана. Тук, както казват момичетата и момчетата, бистрят политиката. Днес ще я бистрим за пенсиите и ще си говорим с тях. Тук само да кажа, че те идват да изпият чаша кафе или горещ шоколад на топло, да си говорят. А и има една тънкост, за да са на топло, да спестят и някой лев от това да си топлят у дома. Ето ги и тях. Първо да попитам след празниците за какво останаха пари сега до пенсията, преди да я вземете. Много зависи кой както си планува нещата. А ако си направиме сметката правилно, 100 годи ще стигнат. Но ако ни дадат още малко на пенсийките, ще ни стигнат още по-добре. Още по-добре, да. Защото за това, което работихме и сега при тези високи цени, които всеки месец отиват нагоре, пенсиите са на една и съща цена. Ние искаме още малко да ни се даде, за да може да ни стигнат спокойно да отидем в магазина да си купим онова, което душичката го желае. А не да се спираме, да поглеждаме по витринките и да подминаваме. Стига ли общо взето пенсията? За толкова години трудов стаж, 40 години трудов стаж с минимална пенсия от 523 лева, мисля, че ако не е мъжа ми и семейството да ни подпомагат, смятам, че няма да стигне, защото имаме деца, внуци и искаме да ги подсигуриме, да им купиме подаръци за нова година, за Коледа, да си посрещнеме празника хубаво с хапване, пиване, с подаръци. Всеки месец успявате ли да вържете месец, двата края? Връзваме двата края, благодарение на това, че мъжа ми взима по-голема пенсия и че горе-долу не даваме много пари за лекарства. Иначе не може да се вържат двата края. Но да се надяваме, че правителството с техните решения ще ни увеличат. 580 лева са малко за един пенсионер над 70 години. Според мен поне трябва да станат 1200, за да може да се чувстваме като истински пенсионери, да ходиме по магазините, да ходиме по санаториуми, по почивки, да се чувстваме като българи, които сме дали голяма част от живота си за правилното посрещане на старините. Аз така си мисля и пожелавам, мисля, че всички хора, пенсионери на моята възраст, желаят прекрасни слънчеви години. 11% достатъчно ли е според вас и то от средата на годината? 11% не са достатъчни и от средата на годината. До средата на годината ние пак трябва да пазаруваме, пак да имаме средства да преживяваме, като си разплатиме с сметките, през аптеката като минеме и оставят малко пари. Парите просто не стигат. Ако 11% се увеличат поне в началото на годината, малко или много пенсионерите ще бъдат подпомогнати, малко по-добре ще разполагат със средствата си и ще имат по-добри условия за живот. 11% достатъчно ли е според вас и то чак от средата на годината? Не е достатъчно. Трябваше от началото на годината. Те си увеличиха заплатите от началото на годината. И да се смениме за един месец с някой депутат. За един месец само. Да. Те го знаят много добре. Цените отиват ли нагоре? Или ще стоят мирно през тези 6 месеца? Всички цени нарастват, обаче пенсии цени същи абсолютно не достигат. Особено за лекарства, като ги дам, за мен, например, не ми стигат. Ви сам човек. Ако не са децата да помагат, значи... Колко трябва да е пенсията, за да живее един пенсионер нормално? Не едно 1200 лева, за да може да живееш нормално. А с тия 600 лева, какво правиме? За хлеба, тока, водата, всичко расте всеки ден.
Телефон. Не стигат. Да, телефони, абсолютно всичко се вдига. Лекарства също много нараснаха. Просто някой път не можеш да си ги купиш. Това е мнението на хората, на пенсионерите, на тези, които имат над 40 години трудов стаж, работили са, плащали са своите осигуровки и сега казват, че е нечестно, чакат средата на годината да им се увеличават пенсиите. И то с... Благодарим ти, Билян, за това включване и за този разговор. Икономистите Михаил Кръстев и Георги Вълджев са тук при мен, за да продължим темата вече през експертната гледна точка към това, което е разписано в бюджета и това, което всъщност ще се случи с пенсиите за възрастните хора през 2024 година. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здрава, спокойно и честита да е 24-та година. За много години, благодаря. Давайте, какво всъщност предвижда бюджет 2024 за възрастните хора? Преди да се включи Биляна Борисова, накратко изредих основните промени, но нека да минем с вас конкретно едно по едно през тях. Ами за разлика от предходните две години, например, тази година няма някакви сериозни проблеми, няма някакви сериозни промени по отношение на пенсионното осигуряване. Предишни години имаше преизчисляване, големи добавки и увеличения. Тази година просто ще има едно стандартно увеличение по така нареченото швейцарско правило от средата на годината и в общи линии това е единствената съществена промяна. Друго няма. Да обясним това швейцарско правило, понеже ние журналистите доста често го цитираме и го назоваваме по този начин. Това е разписано в закона. Това не е политика, която сега властта те първа прави. Нали така? Да, това е разписано в Кодекса на труда и съответно за да се промени, трябва да се промени и Кодекса на труда. За това и в средата на годината, тъй като тогава е заложено увеличението. По-интересно е, тъй като когато говорим за 10%, естествено на хората им звучи доста малко. Какво са 10% на фона на инфлацията, която изпитахме през последните години. Но ако погледнем заради завишената база и резките повишения, които не бяха по швейцарското правило през последните години, тези 10% вече се равняват на над 2 милиарда лева. Тоест 2 милиарда лева повече се увеличава бюджета за пенсионното осигуряване, бюджета на Националния осигурителен институт. И той става над 20 милиарда лева при приходи, които са от осигуровките на всички работещи хора, около 50% от тази сума. Тоест останалите 50% се довнасят от централния бюджет и с всяко увеличение по швейцарското правило тази дупка продължава да расте. Нещо повече. Тези 20 милиарда лева вече надхвърлят, например, планираните приходи от ДДС за 2024 година. Тоест, ние цялото ДДС, което ще събереме от функционирането на българската икономика през 2024 година, вече не може да покрие необходимата сума за изплащането на пенсиите, необходима на Националния осигурителен институт. Тук се появяват вече много сериозни проблеми. Те са дългосрочни и политиците си затварят очите за тях. Естествено, влияят от подобни репортажи, от мнението на хората, които винаги ще имат нужда от повече пари. Но тази дупка и начина по който се управляват публичните финанси по отношение на изплащането на пенсиите е една бомба с закъснител, която колкото повече се отлага, толкова по-силно ще гръмне. Дупка в НОИ е това. Това е дупка в бюджета на... Всъщност няма дупка, тъй като се осигуряват от централния бюджет. Говорили сме много пъти за тази дупка и затова се опитвам да... Парите, които българските граждани генерират чрез своите осигуровки, които внасят, не стигат и за половината от бюджета на Националния осигурителен институт. И тази дупка, да я наречем пак така? Ще продължи да расте. Ще продължи да расте, а в момента е около 20 милиарда, така ли ми казвате? Не, дупката е 50%, т.е. около 10 милиарда. Около 10 милиарда, но тези 10 милиарда ще продължат да растат. По швейцарско правило. По швейцарското правило. Да. Как се случват всички тези процеси и политики пенсионни в другите държави? Мисля, има ли откъде да почерпим опит? Тази дупка да не се увеличава и някак да се случват нещата. Доста илюзорен ми е въпроса, подозирам, нали, през вашата гледна точка на експерти и икономисти. Ами има, разбира се, до някъде къде се почерпи опит, но реалността е, че навсякъде в общини и в развития свят го има този проблем. Той е движен основно от демографски процеси. Нали? Дори държави като Германия имат големи дупки в социалното си осигуряване. Реално в развития свят, може би най-стабилна е ситуацията в държави като САЩ, Швейцария до някаква степен. Но там системата е коренно различна. Там се зависи основно на
не толкова на разходопокривна, на разходопокривен механизъм за осигуряване, какъвто е доминантен в Европа и, разбира се, в България. И по-скоро се разчита на капиталопокривни схеми, т.е. частни пенсионни фондове, в които се събират индивидуални сметки и парите се инвестират. Това не е нещо ново. Такъв проблем срещат и други държави, доста по-развити икономически от нас. Въпрос е решението какво е, вдигане на осигурителния праг или каквото той тук се случи това? Всъщност решението е друго, тъй като повишаването на максималния осигурителен праг е нещо, което ще доведе до намаляване на разполагаемата наличност на хората, които работят на най-високи заплати в България, т.е. те ще ги внасят в държавата, която доказано неефективно ги преразпределя, вместо те да се въртат в реалната икономика и в крайна сметка да захранват този централен бюджет, от който пък се взимат парите за пенсионните осигуровки. Начинът, по който трябва да се реши тази криза, всъщност е свързан с други проблеми, които има българската икономика, именно недостига на работна ръка. Не е релевантно да се повишава максималния осигурителен праг, да се действа в друга посока. Ако имаме един работник, който трябва да издържа двама пенсионери, колкото и да се опитваме да го щавим този работник, той няма да успее накрая да ги издържи. Да, трябва да внесем работна ръка, между другото, от трети държави, трябва да се облегчат процедурите. Българската икономика, българската индустрия има нужда от тези работници, не афганистански бежанци, които не са квалифицирани, а работници от трети държави. При това се случваше от Украина, вече за съжаление заради войната не се случва и тези, които идват в България, по-скоро не идват за работа, но има проблеми с внасянето на работници от азиатски държави. Всъщност българската индустрия и икономика има нужда от едни, смело може да кажем, 500 000 души, които да дойдат да генерират тук стойност, труд и съответно и осигурява. Това с внасянето на работна ръка също не е дългосрочно цялостно решение на проблема. То може в краткосрочен план да помогне, но тя ако демографски, примерно ако фундаменталният демографски проблем с ниската ръждаемост си остане, то ние не можем до безкрай да внасяме работна ръка, дори това да е някакво краткосрочно решение. А също така, уви, няма перспектива как да се реши фундаменталният демографски проблем. Аз по-скоро, ако трябва да се реши из основи проблема с пенсионната система, бих гледал към реформа в начина, по който тя функционира, т.е. да се премине по-скоро от настоящия модел, в който прехвърляме пари на практика от работещи към пенсионери, към такъв, в който всеки работещ си се осигурява до голяма степен с индивидуална сметка, парите са си негови, те се инвестират по някакъв начин. Начинът, по който се случва, например, в частните пенсионни фондове. Разбира се, има много недостатъци в начина, по който функционират те в България. Регулаторната рамка трябва да се промени. И това е много дълбока реформа, която изисква много дългосрочно планиране. И, за съжаление, особено през последните години, политиците в парламента по никакъв начин не показват, че имат такава визия. Като казахте частните пенсионни фондове, спомням си в края на изминалата 23-та година, си говорихме тук с ваши колеги. Кузман Илиев, ако не се лъжа, беше мой гост и той всъщност допусна хипотезата. Разбира се, това е хипотеза, защото чисто законово все още това е недопустимо. Но държавата да протегне ръка към парите на гражданите от частните пенсионни фондове. Въпреки, че пак тогава го коментирахме с оговорката, че това нещо, за да се случи, първо трябва да бъде променен закона, защото това не се позволява в момента. Всъщност ние наблюдаваме, всичко е възможно, ние наблюдаваме една много тиха паника в публичната власт. Защо? По отношение на недостига на средства, за да финансират тези политики, които са обявили пред своите избиратели. Тази тиха паника се изразява в много направления. Ние ги видяхме в както през миналата година в управлението на публичните финанси, така и в бюджета за 24-та година. Виждаме повишение на максималния осигурителен доход. Виждаме повишение на данъчната тежест. Виждаме на практика нарушаването на принципа на плоския данък с повишение на 15% на ставка за големи компании с големи обороти. Виждаме сега един доста така агресивен подход от страна на властта по отношение на тъй наречените фискално-рискови стоки, които
ще трябва да се обявяват пред НАП още преди да бъдат внесени. Тоест един натиск върху, отново върху бизнеса, върху индустрията. Корпоративния данък, може би го споменахте за тия 15%. Корпоративния данък 15% го споменах, да. Тоест имаме опити за повишение на данъчната тежест върху финансовата система, върху банки. Видя се обсъждането на такова нещо. Виждаме всякакви идеи за повишаване на данъчната тежест върху други сектори. Видяхме, че върху хазарта се залагат големи амбиции да се вземат 200-300 милиона, за да се напълнат дупките в бюджета. И нещото, което всъщност маркира и маскира това поведение, е увереността, че всичко е наред с публичните финанси, при положение, че данните не показват такова нещо. Нямахме изпълнение на приходната част на бюджет 23-та, няма да имаме и на 24-та. Но пък за 23-та 2,2% дефицит, което беше дефицит, по-скоро. Ние... А даже Денков поздрави финансовия министър. Денков а гледах ви основините, господин Кръстев, вие казахте, че това се дължи на урязване на капиталови разходи. Денков и финансовия министър могат да се поздравяват по цял ден. Те си от един отбор. Това не отговаря на фактите. Ние имаме неизпълнение на приходната част на бюджета, която е заложена с 2,4 милиарда лева повече, отколкото се изпълни. Имаме неизпълнение на разходната част на бюджета, благодарение на което се генерира тази счетоводна сметка от по-нисък дефицит. Каква ви е ние не сме дефицитно тогава? Ориентирана економика, ние сме пазарно ориентирана економика. Но всички гледаме сега към дефицита, защото е критерий. Абсолютно никой не гледа към дефицита, освен политиците и евентуално някои чиновници. Не е критерий за еврото това? За приемане на еврото. С една дума за дам думата. Да. Критериите, свързани с присъединяването ни към еврозоната и този конвергентен доклад. Да. В момента проблема там е свързан с инфлацията. Българската инфлация е по-висока. Безспорно, да. Въпросът е дефицита има ли значение? На този етап вече няма значение дефицита, тъй питам. Като инфлацията е основният критерий, който ще се гледа. И тя е по-висока, ние не го изпълняваме за към момента. Да. Ще изчакаме конвергентния доклад. На финала бюджета за 24-та. Всъщност, каква е прогнозата ви след така. Това, което каза господин Кръстев за 23-та, което в чисто финансовата политика той даде не е добра оценка, за 24-та? По всяка вероятност ще има още по-голямо неизпълнение на актуализация ще има ли? Част. Да, според мен ще вече се наложи се към средата прогнози. На... Според мен почти със сигурност, освен ако не ни изненада много приятно икономическия растеж, ще се наложи някаква актуализация към средата на годината. Само последно за пенсиите да добавя финал. Нещо. Казах в дългосрочен план какво според мен трябва да се направи и трябва да се смени въобще финансовата логика на как функционира системата, но в краткосрочен най-големия проблем е това изпреварващо, този изпреварващ растеж на минималната пенсия спрямо средната пенсия. При 5 години минималната пенсия се равняваше на около 57% от средната, сега вече е на 66%. Това е голям проблем, че разликата между двете се смалява, защото така се намалява и стимула на хората да се осигуряват на реални доходи. И този проблем с дефицита в НОИ се изостря още повече. Финално изречение за прогнозата за 24-та. Прогнозата за 24-та е, че политическата класа отново не разчита на фактите и на обективните обстоятелства, а на пожелателната политика. И това, което ние наблюдаваме като оценка за бюджета на 23-та година за 5 месеца, такова неизпълнение и въпреки това похвали, е наистина тревожно, тъй като очевидно живеем в някаква алтернативна реалност, в която човек, когато си заложи плана, финансовия план, той не се изпълни, трябва да се поздравява, че в крайна сметка не е фалирал. А липсата на фалит на българската държава се дължи... Не споменавайте тази дума, моля ви. Липсата на фалит се дължи на българската икономика, не се дължи на политическата класа и на нейните решения. Нали знаете един път тази думичка, като се сподели от парламентарната трибуна, какво настана? Слава Богу, не сме политиците и че може да си говорим каквото си пожелаем. И сме далеч от фалит. Точно. Нали така? Да, благодарение на българската икономика. Това ми е важно да не завършим разговора и това нещо да гръмне като ваша прогноза. Далеч сме от тая работа. Все още. Все още, да. Благодаря ви, господа. Благодаря ви. 11:01, време за новините.